предаването Мис Ми номер 1 в България. Радвам се да ви видя и вие да ме видите в Музика Айдъл. Това е живота на песента. Добър вечер на журито и публиката, дами и господа народни представители, добре дошли на нашия концерт. One-way ticket to the blue. Cho train, never come back. Got a one-way ticket blue. Bye bye love, my mystery. Such a mistake. Got a one-way ticket blue. One-way ticket, one-way ticket, one-way ticket, one-way ticket, one-way ticket, one-way ticket blue. Абе, малко, мисля, че съвсем леко се развинаха. Я да го пробваме от начало. Дайте. Та-ра-та-ра-ра.